тук имаме някакъв клиент. Здравейте, мога да помогна нещо? Да, сте моето, трябва ми някакъв тарикатски чип. Нещо голямо, нещо готино, нещо да дразня комшиите, разбираш, като магия ден става гадно. Да. Нещо тарикатско. Мога да продължа. Имаме Audi 7, имаме BMW X5, имаме също много голям GL. Искам нещо различно. Всеки има BMW, всеки има Mercedes. Искам нещо готино, нещо комшията, като ма види направо да се побърка, разбираш. Много ма дразни. Искам нещо яко. Нещо да си ходя на село, да си ходя на кафето, да ми е готино, височко. Мисля, че имам точно такова за тебе. Ела сега да ви кажа. Гледам бая коли имаш, ама искам нещо днес. Чакам, ще да автомобила. Мисля, че това е по джип. Range Rover, тройка дизел, 250 км. Дизелче, готино. Да. Здраво. Но много пластмасов ми изглежда, някак си. Пластмас. Що здраво, бе? Здравейте. Но много ли са, брат? Много ли са? Каскам по Балканите да ходя, не си щаш, там да се разкара. Сега ще го дигнем. Как ще го дигнеш, виж колко ни са, как ще го дигнем? Да, ще видим. Що много са дигна това е? Така, аз Бре, аз целия мога влезна тук. Браво, готино, ама чувал съм, че много дървени били вътре тия ренджи. Не си някакви гадни салони, нещо не са готини, не си нещо да ми липсва. Добре, бе, вътре да ти покажа да го видиш. Да го видим как е. Бре, че той е много готин, бе. То чак ще кажеш, че не е тази марка. Гледай, всичко си има. Скоростен лост няма, брат. Как се пуска скоростта на това нещо? Ето го вече, кое е с... Всичко е с джойстици, ли? Да. Има ли нещо друго? По-друго има тази кола? Някаква екстричка, нещо така. Като екстри разполага с климатроник, навигация, задна камера за виждане. Да, защото постоянно са блъскана, брат. Трябва това нещо много Да, голямо. няма както много голямо. И още много екстри. Например? Също има GPS, да не се изгубиш в село. Защото там малко... То нашето село хубаво, си някой ще ме пътя, ама може да ме бият някъде, знаеш. Ма да, става. Друго нещо тарикатско има ли? Тя отзади е много голяма. Ще събира за буркани става. За буркани, за прасета. Добре, супер. Че за кафето става да ходя, гледай, кожичка, запазенка, че тя направо като чувствува тази кола. Бре, какво е това, брат? Ключето. Бре, с това се пали ли, бе? Да няма ключ. Всичко е с копче вече, това е дигитално. Това е рече яка работа. Добре, багажник има ли тази кола, брат? Разбира се. Дай го на това багажник, викаш голям бил. Ето виж само как се отваря. Нямам как се отваря. Що няма дръжка, няма нищо. Няма. Що е много голям, бе. Много чиста кола, много готина. Добре, харесвам, ще я вземам. Само, че трябва още нещо да ми кажеш за тази кола. Как идвам да я вземам, трябва да знам още нещо. Пробег. Сега ще на пътя. Здравейте на всички бъдещи и настоящи клиенти на Автоюб Кемал. В днешното видео, както видяхте, показваме един прекрасен Range Rover беличък, направо е уникален. Автомобилчето е внесено от нас на 168 000 км. Доказваме. Тройка дизел. 258 коня. Най-желаното. Автомобилчето може да бъде видяно по всяко едно време, прегледано в сервис по избор, тествано, карано, окалвано, за всичко може да направите с тази кола. Това е един прекрасен универсален автомобил, който може да бъде ваш само за цената от 46 000 лева. и 777. Една 120 автомобила в нашата база в град Казанлък, които съответно внасяме от автопазарите на САЩ, Канада, Корея, Обединените арабски емирства и Европа. и разполагаме с най-добрия лизинг, като И гарантирано одобрение за 30% първоначална вноска за всеки един наш клиент. Така че не се колебайте, позвонете или намерете в град Казанлък. посетете също така и сайта ни и разгледайте всичките ни налични обяви.